Здравейте хора, това е първият епизод на Football News. Ще си говорим за работи, които се случиха в футболния свят за тази седмица. И следващата седмица напред ще правим това. Имаше клип още за миналата седмица, но беше 30 минути и YouTube нещо не ми даде да го кача за жалост. Затова ще гледам това да го правя към 20-тина, не 20-тина, ми 12-тина, факт към 12 минути. Затова нека да започваме. Преди това, ако ви харесва, може да се абонирате за канала, да харесате видеото и всяка седмица да очаквате по един такъв клип. Така, започваме с Ла Лига. Барселона, Майорка. Барселона открива резултата в 12-та минута. Феран Торес 1-0. В 56-та, не, в 43-та, извинявам се, Майорка изравнява резултата. Изравняват и резултата става 1-1. В 56-та минута Рафиня вкарва за 2-1. В 74-та от Дуспамай, не мога да видя, Френки де Йонг, не, 74-та го е вкарал отново Рафиня, май от Дуспа, и в 79-та минута Френки де Йонг. И като за финал Паул Виктор вкарва за 5-1. Така, сега ще преминем към Реал Мадрид. И после ще поговорим малко за Висшата лига. И може би това ще бъде Реал Мадрид. Малко тук не мога да... Защото сега от друг телефон гледам така мачовете. Реал... Ето, готово. Така, първо. Реал Мадрид преди този кръг бяха много близо до Барселона. Бяха само на една точка от тях. Вече не са на толкова. Не знам точно колко са сега. След малко приключвам с матча на Реал Мадрид. Ще видим колко точки са. По-скоро ще ви кажа. В 53-та минута Беренгер Ромеро е вкарал за 1-0 за Атлетик Билбао, които допреди няколко седмици играеха с Лудогорец, а сега бият Реал Мадрид. Така, нямам думи. Джуд Белингам вкарал в 78-та минута за 1-1, изравнява резултата, но в 80-та минута Горезета вкарва за 2-1. Реал Мадрид много зле се представят вече. Не знам защо. Титлата вече шанс няма, въпреки че не са толкова точки зад Барселона. Но шанс няма. Така, вече преминаваме към Висшата лига. Отиваме към Манчестър Сити и Нотингъм. Нотингъм Форест. Така, още в самото начало на мача, в 8-та минута Бернардо Силва вкарва за 1-0. В 31-та Кевин Де Бройне вкарва за 2-0. И в 57-та Доку прави резултата 3-0, което решава вече целият матч. Между другото, аз не очаквах Сити да победят. Не гледах матча, но не очаквах те да победят. Не знам. Може да са излезнали от кръста, но шанс за титлата почти никакъв нямат. И така. Ливърпул, Нюкасъл. Така. 3-3 е свършил матча. В 35-та минута Александър Исак вкарва първи гол.
И става 1-0 за Нюкасъл. В 50-та Джонс се изравнява. В 62-та отново повеждат. В 68-та Мохамед Салах, който може да се озове в ПСЖ, изравнява отново резултата. И в 83-та минута, когато вече Мохамед Салах отново бележи втория си гол за мача, може би Ливърпул се сказан, че мача вече е решен. Но няма. Помисли са си, че мача вече е решен. А между другото, преди малко ми изпрати известие тук на другия телефон, който гледа мачовете, че мачът на Ливърпул с Евертън се е отложил. Не знам защо, пише заради лошо време, но не знам. И в 90-та минута Шер вкарва за 3-3. Последният матч, може би за който ще говорим, ще бъде Арсенал Манчестър Юнайтед. Може да поговорим за Челси, не знам. Ще видим. Така, Юнайтед и с Сурбен Амори отново не са в чак толкова добра форма. Не са. Паднаха отново с 2-0. В 54-та минута Юлиан Тимбер и в 73-та минута Уилям Салиба. Какво да кажа за тях? Трябва да се борят тая за топ 5. Според мен ще свършат на топ 5. Ще свършат в топ 5. Ако искате да ви кажа прогноза за Висшата лига и за някой друг първенство, за Шампионска лига, примерно кой ще спечели, така нататък, може да пишете в коментарите. Между другото, ако този клип събере над 3 въпроса или коментара, ще ги прочета в следващият клип. Така. Ще поговорим за Челси. Челси срещу Саутхемптън. Така. Челси Саутхемптън. В 11-та минута. Не, извинявам се отново. В 7-та минута Дизази вкарва за 1-0 за Челси. В 11-та Арибо изравнява резултата. В 17-та Конку отново повежда. В 34-та Норди Мадуеке вкарва и резултата става 3-1. А само 5 минути по-късно Стивънс си изкарва червен картон. В 76-та минута Кол Палма вкарва за 4-1. А в самия край на мача, 87-ма минута, Джейдан Санчо вкарва за 5-1. Челси в много добра форма. Според мен има шанс за топ 3. Но не знам. Има шанс за топ 3 според мен. Ще видим. Сега малко се върнем назад. За ето това сега ще си поговорим. За магията на българския футбол. Президента на България Гонзо, за 1-2 минути тук ще си поговорим за него. След конгреса за 100 годишната на БФС, той и останалите хора в Българския футболен съюз са се позабавлявали с стриптизьорки и другата дума няма да я казвам, защото може да я махнат клипа тук в YouTube. Заради това няма да я казвам другата дума. Не знам. Това футболът върви само надолу. Нямам думи просто. Това е дъното. В българския футбол върви все по-надолу. А те с каква работа се занимават? Работа им е да валят таланти, да правят българския футбол по-добре. А те какво правят след конгреси? Това е друг въпрос и хора, това ще бъде краят на това видео. Извинявам се, че малко по-така говорих този клип, защото просто нямах какво толкова много да кажа. Защото миналата седмица имах повече да кажа, но клипът стана на 30 минути.
и YouTube не ми даде да го кача. Заради това хора, това ще бъде това видео. Ако ви е харесало, го харесайте и айде!